Госпожо председател, госпожо министър, това е една тема, която е доста деликатна и притеснителна за голяма част от обществото. Имам предвид в доста от мерките и подмерките, които са по ПРСР 2014-2020, започнатите приеми така и не са завършени, са приемането така и няма одобрени договори, няма плащания, извършвания. Притеснително, примерно по 4.2 приключва май 2018, имаме забавяне повече от една година. По 6.4 също така, декември 2018, още е на етап предварителна оценка, не е разпределена за административна, забавяне над 6 месеца, се очаква също да отиде година. Това са също по 4.1, 6.4, 6.1, която е доста така известна като Мат Фермер. Там има от март 2018, вече година и половина хората не са получили договори, има одобрения, така стои в системата, която може да проведат, но няма никакви данни дали изобщо ще се сключат тези договори. Това, разбира се, в последствие води до неосъществяване на заложените в бизнес плановете ангажименти, свързани с наети лица, с закупуване техника. Ако закъсне този договор, както знаете, последват анекси, допълнителни утежнения за всички страни по веригата. Затова въпросът ни е какви навременни действия и мерки ще предприеме Министерство на земеделието, храните и горите относно подобряване работата на Държавен фонд земеделие и Министерството във връзка с оптимизиране на работа за одобрение на заявленията по програма за развитие на селските райони 2014-2020 година. Благодаря. Благодаря, уважаеми господин Стоилов. За отговор, госпожо министър, последния отговор за този парламентарен контрол. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин Стоилов, във връзка с поставения въпрос относно забавяне на разглеждането на заявления по мерките от програмата за селските райони, бих искала да ви уверя, че обработката на проектните предложения по проведените приеми от програмата е основен приоритет за Министерството и Държавен фонд земеделие и са насочени, към който са насочени всички усилия и са предприети мерки за наваксване на сроковете. Вие сте прав, има значително забавене. Това, между другото, беше една от първите ми задачи, когато влезох в Министерство да предприемем съответните мерки за то няма как да се навакса, но за приключване на приемите. Една от основните причини за забавене е извършената административна реформа за въвеждането на електронно кандидатстване и управление на проектите по програмата чрез ИСУМ и прехода на програмата за развитие на селските райони към прилагане на Закона за управление на средствата на европейските структурни инвестиционни фондове. Вследствие на проведената реформа настъпиха дълбоки промени в механизмите на прилагане на програмата. Внедряването на новата информационна система и прилагането на ЗУСЕСИВ доведоха до промяна на основните организационни процеси и до разработването на изцяло нови вътрешни правила на фонда за одобрение на проектните предложения. Тези изменения водят до забавяне в обработката на проектите и изискват нова акредитация на процедурните правила на ДФЗ за оценка и ранкиране на проектите. Именно акредитациите на отделните процедури бяха причина за най-честата причина за забавените приеми. Усилията в началото бяха насочени точно към тези акредитации. Акредитациите на правилата е процес, който отнема време, за да гарантира съответствие с европейските регламенти. За да се преодолее натрупаната забавене, се изготви план за действие съвместно с фонда с необходими мерки и действия и набелязани срокове за тяхното изпълнение. Една от основните мерки в плана е насочена към разработването на нови процедурни правила за административното съответствие и допустимост за техническа и финансова оценка на проекти и получаване на необходимата акредитация за тях. Тези действия бяха успешно финализирани през изминалите 2 месеца и в набелязаните за тях срокове. Към настоящия момент основните подмерки от стартиращите приеми имат разработени и акредитирани най-вече процедури за одобрение на проектните предложения. Тоест, това ще позволи на фонда да продължи работа и да извърши цялостна оценка на постъпилите проекти. В допълнение на база на получената информация от Държавен фонд земеделие, изградена система за регулярен мониторинг на изпълнение на програмата. На месечна база се докладва постигнатия напредък в обработката на проектните предложения. Ние работим на практика по план и Държавен фонд земеделие и управляващия орган на програмата за развитие на селските райони по отношение на приключването на отделните мерки.
И ако има интерес за конкретна мерка, мога също да кажа в какви срокове сме планирали тяхното приключване. Благодаря, уважаема госпожо Танева, за реплика. Госпожо Бъчварова, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо министър, колеги, въпросът с моя колега беше продиктуван наистина от неизвестността, която има доста от бенефициентите, свързани с договорирането на проекти, които може би година, година и половина се забавят. Един от проблемите е, че няма достатъчно информация и няма и възможност тя да бъде получена, т.е. каква е конкретната причина. Казвате акредитацията и ИСУН. Това са неща, които се знаеше, че ще има проблеми и съответно е една от причините за забавянето на договорирането, но все пак това е действителността. ИСУН е в основата и на следващите приеми и при следващите договорирани. Междинната оценка на ПРСР, на Програмата за развитие на селските райони, показва към края на 31 декември 2018 година, че са платени 662 милиона евро при общата бюджет от 2,9 милиарда евро. Пак в информацията, която прочетах, е, че в края на месец август Европейската комисия ще обяви на базата на тази междинна оценка, кои от целите на програмата не са постигнати. Съответно, вие имате ли информация и ваш анализ, кои от целите на програмата не са постигнати и как ще бъдат евентуално от тук нататък управлявани средства от гледна точка на това да бъдат прехвърлени към мерки, които има нужда българското земеделие и да бъдат по начин оползотворени, така че програмния период да бъдат оползотворени максимално тези, които ни се полагат като възможност за развитие на земеделието. Мерси. Благодаря, уважаема госпожо Бъчварова. Госпожо министър, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаема професор Бъчварова, безспорно част от анализа при встъпването ми сега в мандат по повод забавените приеми беше управлението на средствата по програмата за развитие на селските райони, така че да има наистина максимален ефект от програмата, тъй като аз избягвам да употребявам думата освояване. Безспорно в настоящия програмен период това изобщо не следва да смятаме, че би имало проблем, освен от административни неизпълнения, тъй като интересът към програмата и към отворените приеми е многократно по-висок от наличния бюджет. И това е един от големите проблеми, че в отделни приеми удовлетвореност има в рамките на 25%, говоря за частните бенефициенти. При публичните е малко по-висока удовлетвореността, но на практика неудовлетвореността на проектните предложения е значително висока. Има мерки, които не са отворени до момента, а в същото време други, които са в процес на приключване. Ние сме направили такъв първоначален анализ и сме комуникирали и включително и с бранша известно пренасочване на тези бюджети, като един от тях е по незатворения втори прием на мярка 4.2, бюджета, който можем да прехвърлим, можеше да удовлетвори още 89 проекта под черта. За този прием по мярка 4.2 е нашия срок, за който да го приключим, за да можем да увеличим освободения бюджет, е края на месец август. По 4.1.2 там приключихме акредитации и сме си поставили в работния ни план срок до края на месец септември. Но това пак казвам, само ако има интерес, бих отговорила конкретно за всеки прием, защото няма как да запозная. По всяка мярка имаме конкретен срок, като първи етап беше да приключим с акредитациите. Имаме включително и за, много държа да кажа, и за мярка 10, и за мярка 11. Това сме го комуникирали и с браншовите организации, с които минахме консултативни съвети по два. Единия беше за общото състояние и управление на програмата и политиките, а втория беше в спешен порядък по повод обвързаната подкрепа и схемите, тъй като добре знаете, че
1 август е срока, ако има промени да се нотифицират. Комуникирали сме и за мярка 10, възможността и желанието и на практика действията, които ще предприемем за 6-та година по ангажиментите, за мярка 11 биологично производство, която беше най-интересна. Значи за мярка 10 дори има и остатъчни бюджети, докато за мярка 11 има много малък недостиг, който от корекциите на практика би се компенсирал, но там темата е с одита, който ни чака края на месец ноември за биологичното производство. И ако той е успешен, от мерки, които не са отворени, но са за постигане на същите цели, ние сме намерили ресурс, който да прехвърлим. Комуникирано е предварително и ако имаме успех с одита, ще прехвърлим и съгласно така нашите политики за подкрепа на чувствителните сектори от към финансиране и малките и средни стопанства и с консултация в бранша бихме ги бюджетирали за следващата година. Имаме така, бих казала, много ясна представа на къде бихме прелокирали средства под условията на някои изпълнения на мерките към момента и на одита, който ни чака края на годината.